Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес ще говоря за документите, необходими за прехвърляне на имот. Още докато сме в началото, ще помоля да се абонират всички тези, които харесват това, което правя и съответно на които тази информация ще бъде полезна. Благодаря ви! От тук насетне и така да започнем с няколко ключови точки, преди да пристъпим към съществената част. Направете си по поне 3 копия от всеки документ, който имате наличен и съответно от всеки документ, който ще получите за бъдеще от дадените институции. Ако сте упълномощено лице, е хубаво да не забравяте да си направите копие на пълномощното и съответно това пълномощно в оригинал и копията да си ги носите навсякъде със себе си. Не забравяйте да си носите и личната карта навсякъде със себе си, когато тръгнете по институциите. Освен това е хубаво да си направите специална папка с всичката документация по имота, който смятате да продавате. Оговорете си час и с нотариус и съответно го попитайте какви точно документи ще изисква той, тъй като при различните сделки и съответно при различните нотариуси дори има някакви разлики, така че най-добре е да питате, да бъдете подготвени и да имате всичко, което ви се иска. В различните общини цените на услугите варират, съответно работното им време също. Освен това е хубаво да си отделите седмица и половина-две за приготвянето на всички тези документи и съответно за осъществяването на самата сделка. Последно, някои документи наистина могат да се изготвят онлайн, но само при наличието на квалифициран електронен подпис КЕП или съответно квалифицирано удостоверение за квалифициран електронен подпис КУКЕ. Ние това не успяхме да го направим, така че не мога да бъда обективна тук. За бъдеще, ако го направим, със сигурност ще споделя. Цялата тази процедура съм е изготвила под формата на урок, като се надявам съдържанието да бъде достъпно за всички и с лекота всеки да разбере необходимото за него. Така, точките са общо 6 на брой и всяка една ще се старая да я обясня възможно най-подробно. Точка номер 1. Документ за собственост. Като тук трябва да притежавате едно от изброените, а именно нотариален акт, договор за покупко-продажба, това е най-често когато имотът е купуван от община, постановление за възлагане, това е документът, който имат бирниците, когато имотът е бил закупен с заем и съответно заемът не е бил погасяван. Бирника има този документ, чрез който би могъл да продаде имота на друг. Номер 4 е съдебно решение, което също би могло да действа като доказателство за собственост. Номер 5, което е криптов акт, който съответно е при имоти с изключително стари документи. Това е един вид много стар нотариален акт. И така, важното тук е да се уточни, че нотариалните актове могат да бъдат 4 вида, а именно нотариален акт за покупко-продажба, нотариален акт като дарение, нотариален акт за замяна и констативен нотариален акт. Като тук може би трябва да обясня единствено констативния нотариален акт, като ще го обясня в пример. Един имот може да има няколко нотариални акта. Тези нотариални актове се събират и се изготвя един констативен нотариален акт на базата на всички останали налични в момента. Това представлява в общи линии. Това е и основното. Оттам тръгва и всичко. Един документ за собственост. Оттам се въоръжавате с търпение и започвате да обикаляте из институциите. Втора точка. Данъчната оценка. Преди да пристъпим обаче към издаването на самата данъчна оценка, има няколко важни неща. А именно, нота бене номер 1. Данъчната оценка може да бъде изискана от всеки го, но само собственик или упълномощено лице могат да я получат. Нота бене номер 2. Следващото важно нещо е да си платите годишната данъчна такса на съответния имот. И нота бене номер 3. Абсолютно всеки собственик със собственик трябва да бъде
вписан в данъчното. Съответно, тук проблема е най-вече при женени двойки, когато в нотариалния акт е вписан само единият от съпрузите. Съответно, в тази ситуация се случва следното. В данъчното се прави едно изменение. Вземате си нотариалния акт в копие и с оригинал, вземате си удостоверението за сключен граждански брак в оригинал и копие и съответно заявлението, което ще ви дадат от данъчната служба. Тук искам да кажа, че точно в този случай има доста попълване на документи, така че примерно в Пловдив срещу данъчното имаше хора, които попълваха такива заявления и това определено спестява едно време и главоболие, така че това е опция за тези, които не им се занимава с толкова много бумащина. И така, хубавото тук е, че такса за тази услуга няма и съответно всичко се случва на момента, когато вече документите са при човека на гишето, той вкарва данните в системата и вече всичко е готово. По този начин всички собственици и съсобственици са вкарани в системата. Данъка, който вече е платен, той не се променя, платен си остава и всичко е наред и следва вече официално да пристъпим към най-важната точка, а именно изкарването на данъчната оценка. Вече всички са вписани и сме готови да действаме. За изкарването на данъчната оценка са нужни следните неща. Нотариален акт в копие и с оригинал и съответно заявлението, което ще ви бъде дадено от данъчната служба. И тук следват поръчките и срока за издаване. Експресната поръчка е до 1 работен ден, като тя струва 30 лева. Бързата поръчка е до 3 работни дни, която струва 15 и съответно стандартната поръчка до 7 работни дни струва 5 лева. Валидността на този документ е 6 месеца, като има някакви уточнения, а те именно са: ако направите данъчната оценка в първото 6 месечие на годината, то тази данъчна оценка ще ви бъде валидна до края на юни месец. Ако го направите във второто 6 месечие на годината, то данъчната ви оценка ще бъде валидна до края на декември месец. Съответно, на практика, ако извършвате сделката по средата на годината, има някакви отстъпки, зависи пак при кого ще отидете и така нататък. Много зависи на кого ще попадете като цяло. И тук последното нота бене е, че когато получавате данъчната си оценка, е хубаво добре да погледнете имената, адреса и наличието на идентификатор. Идентификатора на имота ви, който да съвпада абсолютно с този в нотариалния ви акт. И следва точка номер 3. Издаването на скица или схема. Съответно, това се случва последния начин. Издава я Агенцията по геодезия, картография и кадастър, или иначе казано АГКК. Документите ви, необходими за издаването на тази скица, са нотариален акт, копия и оригинал и заявление, което ще ви дадат да попълните в съответната агенция. Реално погледнато ние го правихме в Пловдив и нямаше такова заявление. Просто човека на гишето попълни цялата информация директно на компютъра и единственото, което се искаше от нас, беше да си платим сметката. И съответно, поръчката и срока за издаване са следните. Експресна поръчка тук няма. Бързата поръчка е до 3 работни дни, като се заплащат 40 лева за нея, а стандартната поръчка е до 7 работни дни, като тя струва 20 лева. Валидност при липса на промени в границата и в данните на имота, то тази скица ще ви бъде валидна независимо от датата и на издаване. Като следва нота бене номер 1, ако скицата ви не присъства в Агенцията по геодезия, то трябва да си изкарате такава скица от общината. И нота бене номер 2, при получаване на документа, хубаво оглеждате за грешки в имената и адреса. Точка номер 4. Удостоверение за семейно положение. Удостоверението за семейно положение се издава от общината, в която сте вписани по адресна регистрация или иначе казано по лична карта. Документите, необходими за издаването на този документ, са удостоверение за сключен граждански брак в оригинал и копие и заявление, което ще ви дадат от общината. Поръчката и срока за изготвяне на документа са следните. Експресна поръчка до 1 работен ден 10 лева, бърза поръчка до 3 работни дни 7,50,
и стандартна поръчка до 7 работни дни 5 лева. Валидността на този документ е с нерегламентиран срок, т.е. той може да ви служи доста дълго време. Нота бенето тук е, че има фирми, които могат да извършат тази услуга за цената от около 80 лева, без да се налага да ходите до конкретната община, която сте вписани по адресна регистрация. Съответно, това удостоверение за семейно положение може и да не ви трябва, ако в данъчното всичките собственици и съсобственици са описани подробно, както вече споменахме преди това. Точка номер 5. Удостоверение за тежести. Това е един от изключително важните ви документи, който ще ви даде някаква сигурност, че за бъдеще няма да ви бъде обявена сделката за невалидна. Издава се от имотния регистър към Агенцията по вписванията и съответно изисква следните документи. Нотариален акт в оригинал и с копие, скица не по-стара от 2019 година или поне така ни казаха на гишето на нас и съответно заявление, което ви го дават от самата агенция. Поръчката и срока за издаване са следните. Експресна поръчка няма. Бързата поръчка е до 3 работни дни, като тя струва 30 лева, а стандартната поръчка до 7 работни дни струва 10 лева. Съответно, валидността на този документ е 24 часа или иначе казано 1 ден. Да, със сигурност ви се струва малко това, но за цялото това нещо има някаква логика, а тя именно е, че вие като собственик в същия ден или на следващия ден с този нотариален акт може да заложите дадения имот и съответно това удостоверение няма да бъде валидно след това. Та по тази логика, както ви казах и по-рано, трябва да си имате вече уговорен час с нотариус, защото в деня, в който получите удостоверението за тежести, трябва да се изпълни и самата сделка. Нота бене номер 1 тук е, че удостоверението за тежести ви се прави спрямо наличните ви нотариални актове. Тоест, може да бъде до датата на последния ви наличен нотариален акт. Тоест, ако вие имате последен нотариален акт, който е направен 2000-та година, най-горе в заявлението трябва да напишете за срок от 2000-та година до 2023 година включително. Нота бене номер 2 тук е, че Агенцията по вписванията работи с физически лица само в определени часове. Като, например, в Пловдив работят от 8:30 сутринта до 1:30 след обед, като от 1:30 до 5 часа след обед работят с юридически лица. Тоест, ако вие отидете след 1:30, просто никой няма да ви свърши работа. Трябва да се отиде по-раничко. Точка номер 6. Удостоверение за наличие или липса на задължения. Нота бене номер 1 тук е, че удостоверението се изисква само ако имотът е бил закупен чрез кредит по член 87 алинея 6 от Данъчно-осигурителен процесуален кодекс или иначе казано ДОПК. Нота бене номер 2 е, че има фирми, които могат да ви издадат този документ за сумата от около 60 лева. Като нота бене номер 3 тук е, че удостоверението ви се съхранява за срок от 1 месец в сайта на правителството чрез ТАП удостоверения. Иначе казано, удостоверението се издава от НАП чрез заявление, което ви дават именно от там, като поръчката и срока за изпълнение са следните. Експресна поръчка до 1 работен ден 10 лева, като съответно тази услуга не е достъпна във всяка една община. За бърза поръчка никъде не видях достъпна такава и съответно стандартна поръчка до 7 работни дни, която струва 5 лева. Валидността на документа е вписана в самия документ. Това беше урока за днес. С тези 6 точки се надявам, че нещата са ви се избистрили доста повече, отколкото е било в началото на видеото. Който може да помогне с информация в коментарите, може да постне, който иска да зададе някакви въпроси, ако мога ще отговоря. И съответно заедно да си помагаме, аз на вас и вие на всички останали, които са в тази ситуация в момента. И това беше всичко от мен за днес. Чао и до нови срещи!